Здравейте хора, днеска ще играем на Грани 8 епизод. Именно днеска няма да съм сам, ще съм с приятелката ми Роу. Аз ще помагам и ще ходя в Даселара. Ще видя, може и аз накарам, че мога да се оправям, защото това е нещо като лабиринт буквално. Да, Почваме, на практика сме поставим играта. Надявам се Анджелинка да я няма. Спокойно няма я. Не знам. Я ще играя палени. Защото аз си мисля, че може в практика да я има. Защото аз знам, че бабата я няма, обаче може Анджелина пък, например, да е в практика. Няма я. Чак след 6 часа и половина ще се появи. Тъй, че имаш толкова време на разположение. Добре, виж още като станах, виж играта ме посрещна с книгата. Взимай да ходиш в Даселара. Айде, чакай само първо да видим някои други неща, не мога ли да намеря. Един път помниш, че имахме съвпадение, бе? Помня, да бе, нали там имам и епизод даже. Мисля, че да. Виж, горивото е тук. Не, нямаме съвпадение. Тъй, горивото е тук на рафта. Да, ма първо, че трябва ключа на колата. Да, знам. Между другото няма да ползвам шотгъна, за да го застрелвам, защото иначе като застрелям горивото с пушката. Да, и после няма да мога да избягам с колата. Тогава единствен начин ще бъде да избягам. Карки! Само стана намеря и горивото, Карки, я го намерих в кинефа. Добре, я да видим, може да е там, чакай. Я. При мен дали не може да... Тъй, при мен... Как ти е хода на къщата, бе? Как ти изглежда хода на къщата? Може да изглежда и тъй. Не знам, между другото при мен няма карки в... Ама явно нямаме. Аз нямам. Или ти или аз трябва да започвам от начало. Карки. Да, аз намерях карки, ама. Сега къде? Сега къде си? В банята, бе. Чакай, че не мога да се ориентирам, бе. То е много тъмно. Защото си затворя вратата. Разбирам, че съм я затворил. Чакай. Кой има така? Хода, че е същия. Между другото, аз днеска имах съвпадение, защото в два от епизодите 6 и 7 Сиксеван! Да, буквално всичко беше на едно и също място наредено. Искам да ти покажа един трик. Аз си го създадах този трик. Така. Хора, чакай, че май ще трябва да увеличим. Да, ама че трябва конкретен път за този трик. Знаеш какъв трик? Какъв? Значи, трябва да отидеш на втория етаж, после. Не, аз ще покажа. Не трябва ли ми Карки в шкафчето го намерих. Да. Да, добре, намерих го. Сега отивам да го отключа. Кар батери. Къде го намерих? В спалнята ли го намерих? Ей тук, в тази стая. Ей тук. Да, то понякога там се признам. Понякога се крива в Дасела. А пък един парта намери ли го? Не. Аз знам, че понякога се крие под телевизора. Виж там Понякога се крива в кладенца. Да, аз го намерих в телевизора. Хамара също се крива в кладенца. Да, знам, че там се крие. Хамара може да се крива в Даселара. Аз пък тук му намерих. Като каза чука и точно го намерих в колата и сега като я отключи. Аз пък чука намерих випонки за арбалета. Да, ама сега този арбалет за нищо не ми служи. Абе, може да застреляш и от ферката, пак става. Аз сам с шотгана. Намерих динята. В един шкаф е. Да не е в синия шкаф, синия. Да. Добре, сега ще идем. Понякога се крива в колата, понякога в Даселара. Добре, сега ще идем къде е. При мен пък шкафа е празен. Нищо няма. Мастер кейк е за хода на къщата. Бе, тъй, чакай. Втори номер! Тъкмо като ще ходя в Даселара, втори номер ми го пише. Ей тука, знаеш ли го? Добре, ще трябва да видя между другото наистина, преди да вляза в Селара, трябва да видя бележката, къде се набира чест кода. Ама трябва да таковаш, трябва преди. Няма как да влизаш в Даселара без да знаеш номера. Защото иначе, макар че може да отключиш един често и ти без номера да отключиш правилно често, обаче това шансът е супер малък. Аз ще кажа къде трябва да отидеш сега за този трик. Значи, знаеш ли тази стая? Така. И тук отчеш от тия кашони. Буташ ги. Виж какво намерих? Намерих мислото за паяка. Такова. После слизаш по тия стълби. После по другите. Сега, чакай. Да видя дали той място ти е познато. Идваш и тук. Да.
Така, после. Пак слизаш тук. Чумаци, ти сега на... Клякаш. Сега на коя апдейт играеш? На коледния? Коледния. Да. Направи го. Човек. Виж и ти, тая да скажеш. Качих се. О, добре бе. О, А what? О, заседнах! къде? Ау. Стана ти нещо, бе. Аз съм първият човек, който открито и нещо. Окей, да чакай, аз сега тук взимам и чакай, взимам книжката О, и... ваш започна от начало. Аз пък взимам сега книжката и отивам... къде... Ай, тук. Ето сега отивам при... Ама няма ли да сложиш там, къде трябва? Знам бе, знам, ще я сложа, изчакай, трябва само да намеря... О, чакай, това е другата спалня, не е тук. А твоите тапети... Те моите са и такива коледни, ама са много размазани. Моите ли са? Виж нещо. Виж, тази картина е, явно тази картина е трябвало просто да служи се едно. Тази картина не знам, защото е седи, явно може би и трябва... Колко си сивичето? О, не, моето е до края чайна. Кой е? Между другото, аз мисля, че тази картина тук е трябвало да служи лоста да може да бъде скритието и нещичко. Тук, ама явно не се е Аз ще играя на получило. Хелуин. Добре. Ще вижда какво става, просто сме един скелет. VR. На мене пък той не ми харесва, че има едно такова, че има изкачащи паяци от вратите. Трябва малко да се пора... виж, буквално... Не, заради той малко. Те те стряскат. А могат ли да те атакуват? Не, нищо няма да направя. Те са едни бели. Книгата! Ето тук. Виж, тук има една тикачка. Чакай. Ой, да не играем, да няма пак да имаме съвпадение. Виж сега. Виж тая тиква. Виж как те следи. Да, и аз се питам, що той. Никаква Тук идея. има един скелет, който те плюе и тъй, че трябва да се паеш. Ама нищо няма да направи. Сега се питам, чакай. Между другото, аз знам, че когато нас пусне Spider Key, винаги се чува някакъв звук. Да идем, да не да го пусна вече. Тук гранушка обезобразува къщата за Хелуин. Точно. Пусна ключа, отиваме в селора. Не ме интересува, отиваме, без да се страхувам. Без да се страхуваш, ама не можеш да се оправиш в този да селър. Да, защото това е някакъв лабиринт. Виж сега, ти ще помагаш тук. Чай, аз по-късно ще ходя в да селъра. Добре. Чакай, аз ще изминем от играта. Между другото видях, че си коментирала Иван. Окей, отключихме. Айде влизай. Чакай сега само. Алхо! Тук не знам. Тук Тук няма. Тук имаше едно като таковка решетка, ама няма нищо. О, алат! Той, 1 евро от друга държава, знаеш ли? Ама пак върви. Welcome key! Да, мога Аз знам къде може да го занесеш. Знам бе, горе, замъчах. Не, през едни прозорчета може да го фърлиш. Не знам, сега чакай, айде давай, да влизай. Честна лампинг. Тук да стая, тук се спиш, да. На мене ми е много смешно. Чакай. На мене. Къде съм? Но тук. Ако на видео не трябва да седиш. Виж сега, дай първо чудика на през прозорчето. Айде, да, пусни го, чакай, айде, сега отивам за да отключа арбалета и да взема горилото, да напълня колата. Чакай. Пък ти не може да... Добре, Клипчето си няма показвания. Тъй, добре, отключих ми арбалета. Тъй, не го чакай, това малко че бъгва. Ама ти на този клип видях, че имаш субтитри, бе. Тъй, сега се качваме. И отиваме да атаковаме. Какво ще правиш? Да взема горивото. Това, което с арбалета може да го вземе, тогава няма да изчезне. И даже малко надолу да сляза. Начинай да бе го вземе. Опа! Без да искам, не успях да го застрелям. Добре. Чай си да тук. Канала.
Колко много клипове на грани имам. Не, чакай, колко са? 5 клипа. Пък аз имам почти 200 клипа в канала. Аз знам какво клипче можем да направим. Един от двамата трябва да бъде оператор. Ага. Котки в пустинята. Добре, взех го. Добре, готови сме с горивото, сега отивам да напълня колата. Тъй хора, тук сме, сега чакайте да напълним колата. Аз повече твоите клиповете са по-хубави на гранушка обаче. Да. Добре. Горивото. Какво за горивото? Не, просто пълня колата с гориво в момента. Добре, готови сме, напълнихме колата. Да отворим. Чай, тук има едни клипчета, ще ги стрия. Тъй отиваме сега, пак мисля да отиваме в селъра. Тъй хора, влизаме в селъра. 3, 2, 1. Бум! Издръса чула с картоф. Знам. Че сега тук не можеш да се отправиш. Нека две в да селъра ни. Между другото, музичката е малко скери в селъра, нали знаеш? Айде, влизам. Айде сега помърли. Ама да видим, трябва да си в селъра. Да. Между другото, като стане 15 минути изключваме. Чакай, няма го тук. Абе, къде е този номер, бе? Малко е тъмно. Виж ли колко е странна музиката? Чуваш ли? Че си на лъмпинг обаче, наистина. Виж, понякога може да седи до прозорчето, я виж. Кой има тук? Виж, тук има един шкаф. Да, отвори, кой има? Част от шотгъна. Да, взимам. Виж, ако искаш такова. 12. Да. Тъй хора, намерихме части от шотгана в селъра. Две от тях бяха в селъра, сега отиваме да такова. Те повече са в да селъра, няма. Да. Ето се намерих в кухнята, там е горе. Пък ето тази кафявата и ето тази тук, тя ги намерихме в селъра. Ето сега чакай да го вземем този. Тъй, добре, пистолета е готов, взимаме го. Взимаме шотгана и отивам сега, ще отида в канализацията между другото. Защо? Да може да застрелям и червени, чакай малко. Кой има? Тъй хора, ето, сега така, аде. Окей, влязахме, не сме в селъра в канализацията, ето. Да. Ето, между другото, нали знаеш, че има също едно прозорче. Да, то също може, ето го, там. Виж ли го, да. Знам, да. Но там пак може да скочиш и там в тази канализация пак можеш. Да. Искаш. Не ми е лесно вън като си. Чакай да видим сега дали можем да го застрелим. Ей. Добре, успяхме. Колесне с пушка, бе. Да, готови сме, ето. Тук е фриз трапа, ето го виж фриз трапа. То фриз трапа винаги стои там. Да. И намерих, кар батерито намерих за колата. Има едно батери. Само батери, не кар. Може да правим цели. Гранушкиното мисъл, да, ти прилича. Тук е боксовата кружка. Дето гранушката прави мускули с нея, ама то ни личи. Тя е такава слаба. Айде, няма ли да падне ти епизода да края? Мани го то им замръсни. Падна ли? Мраза го им со. Падна, добре. Супер гад. Тъй хора, сега да сложим кар батерито. Ето тук, чакайте малко. Готово. Спайдър сила. Сега трябва да търсим един парта. Хора, забравях да погледна жабката, да видим има ли нещо, нищо няма. Тъй, намерихме оренча за един парта. Тъй, сега отключим и този капак, да. Тук може да крие или карки или панлоки. Карки го нами. Панлок. Не плейхаус. Дай хора, иди да отворим, да отключим го, сега чекам. Спарк Плок. Дай хора да го сложим.
Добре, готови сме. Ами мисля от това да приключа епизода. Бай-бай хора, ще имам другото видео. Бай-бай!